О, здравейте, как сте? Аз съм изключително добре, между другото. Малко се упражнявам тук сервиза и е наистина много приятно. Ама да не се разсейвам. Днес ще ви разкажа за един човек, който е изпълнил толкова много сервизи, че ако тръгнем да ги броим, няма да ни стигне цял живот. Той е роден на 3 юни 1986 година в Манакор, който се намира на остров Майорка в Испания. Родителите му са Ана Мария Парера и Себастиан Надал, който е бизнесмен, притежава застрахователна компания и ресторант. Той има по-млада сестра на име Мария Изабел. Има двама чичовци, като единия е Мигуел Надал и е професионален футболист, и другия е Чичо Мотони, който е треньор по тенис и го взима на корта още от 3 годишна възраст. Първите думи, които му казва като стъпва на корта, са: първо се научи да удреш много силно, после ще мислим къде отива топката. Целта му била да построи цяла умствена броня в ума на детето. Започнал да се отнася с него с голяма несправедливост прямо другите деца, като му казвал никога да не се оплаква. Всички други свършвали тренировка, той оставал, за да събере всички топки и да изчетква всички кортове. Правил каквото му се каже. На моменти е бил доста жесток, например, когато играели заедно и определили правила, който стигне пръв до 20 точки и да спечели. Той изчакал момчето да направи 19 точки, вдигнал нивото на играта си и го смачквал само и само, за да му скапе целия ден. Когато Тони се отказва от това да стане професионалист, той вижда дарбата на малкия си племенник и осъзнава, че в ръцете му е бъдещия шампион на Испания. Когато видях големия му потенциал, се запитах какъв човек искам да виждам на корта. Не харесвам тези, които се перчат. Има прекалено много такива в света на тениса. Затова му забраних да хвърля ракетата си по време на матч и затова му казах винаги да има спокойно и сериозно излъчване вместо емоционално. Винаги съм му казвал, че уважението е на първо място. Уважавай другите, независимо с какво се занимават те. На 8 годинки печели шампионата до 12 години, а на 12 печели европейското в неговата възрастова група. През тези 4 години той тренира много усилено и футбол и е доста добър. Интересното е, че тогава е поставен пред избор между тениса и футбола, като едното трябва да отпадне, ако иска да стане професионалист. Добрата новина е, че му дават право на избор. Това беше едно от най-трудните решения, които съм взимал. Тогава тренирах 5 пъти в седмично тенис и обикалях страната по турнири заедно с другите деца. Но въпреки това, няколко пъти седмично ходих и на футбол и уикендите играех мачове. Майка ми пък от друга страна не спираше да ми напомня за уроците в училище. Нещо трябваше да отпадне. Не исках това да е футбола. Реал Мадрид е в сърцето ми. Самата мисъл за това ми разби сърцето, но накрая аз и родителите ми знаехме, че не мога да правя всичко. Появи се нов треньор в футболния отбор и въпреки, че аз бях голмайстора на отбора, той ми каза, че ако пропускам тренировки, няма да играя. В футбола давах наистина всичко от себе си и се стараях повече от другите. Според баща ми съм имал голям талант. Бях добър, но не чак толкова специален. Тенисът беше играта, в която ми се получаваше много, въпреки че харесвах много повече футбола. Бях част от отбора, който спечели купата на Балеарските острови. Бях само с една година по-малък от съотборниците ми в футбола и с 3-4 по-малък от съперниците ми в тениса. Той е принуден да направи избор и го прави, като това е тениса. Без съжаления, продължава напред с професионалната си кариера. В YouTube има едно мое видео, в което ме интервюрат, когато съм на 11. Там казвам, че се наслаждавам на футбола, но то е просто за забавление. Още нямах 12 години и вече имах кариера. Той не е от хората, които са много координирани. Намира ритъма на корта с много тренировки. Кръстницата му Марилен споделя как една слънчева неделя са искали цялото семейство да отидат да карат колела. Той не искал, защото не се чувствал добре на колело или мотор, а там, където живял, това бил масовия транспорт.
Не исках, защото бях изплашен да не падна. Когато си взех книжката, Марилен каза: каква опасност за всички ни. И от тогава винаги карам много внимателно. Един път пък се хвърля в мрежата за една къса топка на корта и се контузва много жестоко. Чичо Мутони не проявява никаква симпатия. Ти, Рафаел, нямаш нищо в главата си. Кръстникът му също е там и му казва, че този път е прекалил. След това двамата го карат в болницата. Сега вече много добре разбирам желанието на Чичо ми да ме направи професионалист. Всички изкушения, като да гледам телевизия, да мързелувам лятото с приятели, трябваше да изчезнат. Той ме научи как да играя с болка и как да използвам болката в моя полза. Когато спечелих турнира в Испания до 14 години, това беше една от най-запомнящите ми победи, защото на финала играх срещу един от най-добрите ми приятели, Томело Салва, с който тренирах от години насам. В първия кръг на турнира си счупих малкия пръст на лявата ръка, но с Тони Дотеп, като треньор, това изобщо не беше повод за оплакване. Толкова много ме болеше, но въпреки това не сложих бинт на ръката, защото това щеше да осложни ударите ми. Въпреки това играех заедно с болката и в един момент напълно забравих за нея. Всичко е въпрос на концентрация. Сега, когато се връща назад, казва, че много се гордее с малкия Рафаел, който не се е отказвал пред нищо и когато силно е желаял нещо, нямало жертва, която да бъде твърде голяма. Когато е на 14 години, получава предложение от тенис центъра Сан Когат в Барселона и отново е поставен пред избор. Този път, заедно с родителите му, решава, че се справя доста добре в тренировките с Чичо си и че не искат да го оставят сам. А и дълбоко вътрешно, той също иска да остане у дома. Следващата година се мести в спортното училище Балеарик, което е само на час от къщата му. Майка му се притеснява, че тренира прекалено много тенис и не обръща внимание на уроците, а неговото притеснение е, че уроците му убиват тенис мечтите му. На 29 април 2002 година, само на 15 години и 10 месеца, той печели първия си ATP матч срещу Рамон Делгадо и влиза под номер 762 в ранг листата. Същата година стига и до полуфинал на Уимбълдън за младежи и също така помага на Испания да победи САЩ в младежката Купа Дейвис. През 2003 година стига до 49-то място в ранг листата и прави дебюта си на Уимбълдън, като става най-младия играч, който да достигне третия рунд след Борис Бекер. През 2004 стига до третия рунд на Австралиан Оупън, където губи срещу Лойтън Хюит. По-късно тази година започва едно съперничество, което ангажира хиляди фенове по света. А именно първият си матч срещу Роджер Федерер, който тогава е номер едно в ранг листата. Той го побеждава и един от шестимата, които побеждават Роджер в онази година. През август той печели първата си ATP титла на Pro-Com Open, като побеждава Жозе Акасусо в два сета. На 18 години и 6 месеца става най-младият играч, който да спечели финал на Купа Дейвис за страната си. През 2005 година нещата за него започват да стават прекрасни. Печели 24 поредни матча, като бие рекорда на Андре Агаси, печели Торнео Конде де Годо и Монте Карло Мастърс, както и Рим Мастърс. Тези победи го изкачват до номер 5 в ранг листата и го правят един от фаворитите за титлата на големия шлем във Франция. На 19-тия си рожден ден той побеждава Федерер в полуфинала на French Open в 4 сета, като един от четиримата, които побеждават Роджер през тази година, и два дена по-късно побеждава Мариано Пуерта във финала, за да стане втория играч след Мац Уиландър през 82-ра, който печели турнира от първия си опит. Той е първият тинейджър, който да спечели титла от големия шлем след Пит Самрас през 1990 година. Победата го изкачва до номер 3 в света. Само на 19. Емоциите бяха неописуеми. В мига на победата се обърнах и видях как семейството ми полудява, родителите ми се прегръщат, чичовците ми викат и веднага разбрах, че за всичките тези години работа тази победа не е само моя. Без да мисля, поздравих Пуерта и изтичах към семейството ми. През 2005 година двамата с Федерер печелят общо 11 титли и 4 ATP мастера. Той подобрява рекорда на Мац Уиландер, който е за тинейджър с най-много титли в един сезон. 9 от титлите му са на клей, а останалите на твърда настилка. Той печели общо 79, като е зад Федерер, който е с 81. Интересното е, че през същата година Рафа е можел да сложи край на кариерата си. Месеци наред го боли и левия крак. Думите на лекаря му са истински шок. Ставаше дума за рядко наследствено заболяване, деформация на костите.
казва Рафа. Прогнозата била толкова жестока, че той изпада в най-черната дупка в живота си. Всъщност, лекарът е повече от откровен и разкрива, че той може никога повече да не играе тенис. Тогава се разстроях и заплаках. Имах чувството, че живота ми е съсипан. И не можех да понеса да го споделя с никого. Чичо Тони е този, който го изважда от това състояние. Дори го изкарва на корта с патерици. Впоследствие болките отшумяват благодарение на специални стелки, които той носи. Краят на кариерата ми беше пред очите ми, но всичко това ме направи по-силен. 2006 година не започва добре за него, защото пропуска големия шлем в Австралия заради контузия в крака. След това обаче се връща, за да отбележи първата загуба на Федерера за годината в Дубай, като стига до полуфинала на Pacific Life Open в Indian Wells. Тази година той и Анди Мъри са единствените играчи, които побеждават Федерер. В Европа на любимия му Клей печели всички 4 турнира и прави серия от 24 поредни победи. На финала от сериите Мастърс Монте Карло отново побеждава Федерер в 4 сета. Следващата седмица печели турнира в Барселона и след седмица почивка играе за Мастърс в Рим, където отново побеждава Роджер в 5 сетов сблъсък, като спасява 2 матчбола и изравнява рекорда на Борг за 16 ATP титли като тинейджър. Също така чупи рекорда на Джулиермо Вилас за 53 поредни победи на клей, като прави първа победа в първия кръг на големия шлем във Франция. Той отново показва брилянтна игра и за втора поредна година е на финал срещу Роджер Федерер. Първите два сета са доста борбени, като двамата си разменят по един сет с 6-1. Третия сет го печели лесно и в четвъртия сервира за титлата, но Федерер го пробива и стига до тайбрек. Тогава Рафа побеждава и се превръща в първия човек, който да победи Федерер в финал на турнир от големия шлем. След това играе 5 сетов матч във втория рунд на Уимбълдън срещу Робърт Кендрик, като за малко да загуби, но успява. След това продължава с победите и достига до първия си финал на Уимбълдън, който познайте. Отново срещу Роджер Федерер. Който между другото вече е спечелил турнира предните 3 години. Рафа е първият испанец след Манол Сантана през 1966, който достига до финал на Уимбълдън, но Федерер го побеждава в 4 сета, за да грабне четвъртата си титла от турнира. През 2008 на финала, който промени кариерата ми, водих с 2 сета на 0 и бях на 1 сет от титлата. Хората ме гледаха и сякаш казваха, гледай колко лесно ще спечели. Не трябваше да пускам такива мисли в главата си. Забравих за минало и бъдеще и се фокусирах само в идващата топка към мен. Хората понякога ме питат дали съм развалил партито на Федерер и дали моята поява в тениса не го е спряла от това да спечели още повече трофеи. Моят отговор е, ами какво ако го погледнем от друга гледна точка? Ако него го нямаше, може би аз чак да съм световния номер 1 3 години подред, вместо да стоя всяка година и да гледам от второто място. Истината е може би, че нашето съперничество носи много и на двама ни и ни кара да ставаме все по-добри и по-добри. То направи тениса по-позната игра на много хора по света. Винаги има вълнение във всички фенове по света, когато ние с него се срещнем, особено на финал. Това ни докосва и нас. Играли сме толкова много пъти един срещу друг и винаги е било много вълнуващо, изпълнено с напрежение и фатално за нашите кариери. Особено финалите на големите шлемове. Преди финала през 2008 година водих с 11-6, но това беше защото повечето от нашите мачове бяха на клей, където аз имам предимство. Но ако гледаме други настилки, там резултатите са изравнени. Това някак си се е превърнало в нещо като магия в умовете на хората. Когато играя срещу Роджер, имам чувството, че трябва да играя на лимита на моите възможности, че трябва да съм перфектен и трябва да остана перфектен доста дълго време, ако искам да спечеля. Относно него, имам чувството, че той атакува доста повече, когато играе срещу мен и е доста по-агресивен за разлика от мачовете си и срещу другите играчи. Дали аз съм направил Роджер по-добър играч или той мен, е трудно да се каже. Истината е някъде по средата. На моменти съм гледал Роджер на записи и съм се питал как е възможно да съм го побеждал толкова много пъти. Той е невероятен. Никога не съм имал идол, в който и да е спорт, дори и в футбола. Не ми е в естествената природа, но най-близкият човек, който съм имал за нещо подобно, определено е Тайгър Уудс. Не толкова ударът му и техниката, а освободеното съзнание и отдадеността му към спорта. Обожавам го. От него черпя вдъхновение за моята игра на корта. Дори когато играем голф с моите приятели, аз се държа по същия начин, по който се държа, когато съм в тенис матч. Такъв съм си. Винаги давам 100%.
Знам, че понякога ми се подиграват и се шегуват с мен, но няма да се променя. Не съм в приятелски отношения с никого по време на игра от началото до края. 2007 започва с 6 турнира на твърда настилка, като губи в Австралия и печели само една от тях на Indian Wells Masters. Разбира се, има по-голям успех, когато се връща в Европа на клей. Печели отново Монте Карло, Барселона и Рим, преди да загуби от Федерер на финала в Хамбург. Загубата слага край на серията му от 81 победи на клей, което е най-големия рекорд за една настилка. След загубата обаче идва отново Ролан Гарос и той за трета поредна година го печели отново срещу Роджер Федерер на финала с 6-3, 4-6, 6-3, 6-4. След това стига отново на финала на Уимбълдън за втори пореден път, като играе 5 сетов сблъсък с Федерер, но е победен отново. Това е и първия 5 сетов матч на Федерер от 2001 година насам. И така, сякаш двамата просто си побеждават на силните настилки Федерер на трева, Рафа на клей. 2008 година е една от най-силните му години в кариерата. Започва годината, като губи финала на Chennai Open и стига до полуфиналите на Australian Open за първи път. По време на клей сезона той печели и 4-те титли, като побеждава Федерер в 3 от финалите. В Монте Карло за трета поредна година, в Барселона и първата си титла в Хамбург. След това турнира от големия шлем във Франция отново срещу Федерер, ставайки петия човек, който да спечели турнир от големия шлем без изгубен сет. Побеждава Роджер за трета поредна година, като този път играе безапелационно и третия сет го печели на 0. Това е и първия загубен сет на 0 на Роджер от 1999 година насам. Печели първия си златен медал на Олимпиадата в Бейчинг. След това за трета поредна година стига до финала на Уимбълдън, където Роджер Федерер отново го чака за да победи, но това е един от най-зрелищните мачове в тяхното съперничество. Рафа влиза в финала с 23 победи, включително и с първата си титла на трева на Queen's Club Лондон. Федерер пък печели петата си титла на Jerry Webber Open и стига до финала на Уимбълдън без да изгуби сет. Според някои критици, това е най-великият матч в историята на тениса. Първата точка на финал на Уимбълдън е винаги важна. Почувствах се добре. Цяла сутрин имах добро предчувствие и сега трябваше да го докажа на корта. Преди 5 години, първия път, когато се срещнахме, Чичо Тони ми каза: няма да го победиш с талант или с брилянтността на ударите ти. Той винаги ще има по-голям шанс да направи уинър. Трябва да го натиснеш и да го принудиш да ограничи способностите си. Въпреки че печели онзи матч в 2 сета, той казва, че Чичо му е бил прав. Сервиза му е по-добър, волетата също. Форхенда също е по-прецизен от на Рафа, а за слайс бекхенда да не говорим. Пък и Роджер беше спечелил Уимбълдън 5 години подред. Той направо си беше вкъщи. Знаех, че трябва да го победя ментално, ако исках да спечеля. Общото между мен и всички, които са успешни в спорта, е желанието да си състезателен. Като малко момче, мразех да губя. Карти, футбол в гаража, все още съм така. Не знам откъде е дошло това. Продължавам да изненадвам приятелите и семейството ми. Казват ми, че на външен вид съм сладък и мил, а когато съм в игра, се превръщам в малко дяволче. Футболът ми беше страст като дете и все още е. Може да съм на турнир в Австралия или Бангкок, но ако Реал Мадрид играят и е 5 часа сутринта, ставам да ги гледам. Дори и да имам матч на същия ден. Дори нагласям тренировките си спрямо мачовете им. Обсебен съм. През 2007 година на финала с Роджер се разплаках в съблекалнята и си казах, че не искам да се чувствам повече така. И отново си помислих това в началото на матча през 2008. Проблема беше, че той твърде бързо започна да показва защо е най-добрия в света. Интересни са думите на Чичо Мотони точно преди да излезе на финала. Казах му да се бие до края и че след това, всеки път, когато има от тези моменти, които много го боли, му казвам, че има два варианта. Кажи на себе си, че това беше достатъчно и да си тръгваме, или се приготви да страдаш, но да продължиш напред. Ако Роджер беше спечелил през 2008, това щеше да е шестата му подред титула на Уимбълдън. Нещо, което никой не е постигал. А Рафа пък за трети път е на финал и мечтае за първа такава титула. Победата означава много и за двамата. Поведох с два сета
6-4, 6-4 и ми трябваше още само един, за да стана шампион. Но изобщо не усещах победата. Това беше Федерер и срещу него няма време за почивка. Пък и знаех, че това 6-4 беше леко небалансирано, тъй като той игра по-добре от мен в онзи сет. Времето стана студено и мрачно и матчът беше отложен. На таблото пишеше, че водя с 2 на 0 сета, но в ума ми резултата беше 0 на 0. Двамата се връщат на корта и Надал побеждава с 9 на 7 в последния сет, като прекратява серията на Роджер и печели първата си Уимбълдън титла. С това той става и третия играч, който е спечели Ролан Гарос и Уимбълдън в една и съща година след Род Лейвър и Борг. Колебаях се какво да правя с последните точки. Исках да изненадам Роджер. Смених тактиката и тръгнах към форхенда му. Той удари топката добре, но тя попадна в мрежата. В този момент паднах на земята и не знаех къде се намирам. Виках с пълно гърло и еуфорията на централния корт ме освободи от менталния затвор, в който бях от началото на мача, цял ден, цяла седмица на най-великия турнир на земята, който най-накрая спечелих след 3 опита. Страхът от загуба, страхът от победа, съмненията, страхът от това да стоя сам в съблекалнята и да плача отново, всичко изчезна. Не почувствах облегчение. Беше много, много над това. Вълни от сила и неописуема емоция, които ме държаха 4 часа и 48 минути. Но си заслужаваше. Дали това е най-великият матч в кариерата ми? Всеки матч е важен и играя всеки един, сякаш ми е последен, но този... Историята, очакванията, напрежението, дъжда, който прекъсна мача, тъмнината, световния номер 1 срещу световния номер 2, двамата играйки на най-високото си ниво, завръщането, което направи Федерер. Така че да, ако ги сложим заедно, е почти невъзможно да си представя някой друг матч, който да е бил толкова голяма драма и емоция за мен и цялото ми семейство. Дори Тони Надал е изненадан от това, което прави Рафа. Уимбълдън винаги е бил нашата мечта, но дори в сърцето си се страхувах, че това е невъзможно. Винаги съм го натискал колкото мога, но честно казано не съм вярвал, че може да се изкачи толкова нависоко. Когато той спечели, това беше първия път, в който плаках на тенис корт. Интересен факт е, че един ден преди турнира Рафа разглежда най-различни спортни коли. Тогава вече той прави много пари и е заедно с баща си, като му казва, че си е харесал една определена спортна кола. Баща му казва, че по този начин ще излезне много над хората в града си и няма да бъде прият добре. В крайна сметка той му казва, ако спечелиш Уимбълдън, може да си вземеш колата. Рафа го пита, не може ли Ролан Гарос? Той му казва, не, не, спечели Уимбълдън. С ясната представа, че тогава това е доста невъзможна цел за целия им екип. Е, след като Рафа печели Уимбълдън за първи път, познайте. Купува си и спортната кола. През 2009-та печели 13-я си Мастърс 1000, побеждавайки Анди Мъри на финала. След това отново взима турнира в Монте Карло, като побеждава Новак Джокович на финала. След това защитава титлите си в Барселона и Рим, побеждавайки Ферер и Джокович, но изненадващо след това губи на финала в Мадрид срещу Федерер. Отново започва силно големия шлем във Франция, като побеждава Леон Хюит в третия рунд и поставя рекорд за 31 победи на French Open, подобрявайки рекорда на Борг. След това обаче контузията в коляното му се обажда и той е принуден да откаже участието си на Уимбълдън. Съответно, Федерер печели титлата и Рафа отново пада до номер 2 в света. Той се завръща на US Open и стига до полуфиналите, като губи от Хуан Мартин Дел Потро. Завършва годината като световния номер 2 за четвърти път в рамките на 5 години. В 2010-та е годината, която той казва, че е най-добрата в кариерата му. Тогава той печели 3 турнира от големия шлем на 3 различни настилки – клей, трева и хард в една и съща календарна година. Той започва победната си серия чак в Европа, като се отказва от турнира в Барселона, но печели в Рим и в Мадрид отново убие Федерер. Победата му носи 18-та мастърс титла и тогава се изкачва отново до номер 2 в ранглистата. Влизайки в Ролан Гарос, много очакваха отново финал на Дал Федерер, но Робин Зодерлинг побеждава Федерер на четвърт финалите. Рафа стига до финала и побеждава Зодерлинг, за да спечели петата си титла в Париж и да отбележи втория му път, в който печели турнира без загубен сет.
на Уимбълдън, печели първите си два мача в три сета, но в третия рунд играе 5 сета срещу Филип Петшнер. По време на мача Надал е предупреден два пъти за това, че получава наставление от треньора си Тони, като беше глобен с 2000 долара от управата. На полуфинала побеждава Анди Мъри и Томас Бедрих на финала, за да спечели втората си титла на Уимбълдън и осмата си голяма титла в кариерата. Само на 24 години. На юна година победата му го изкачва и до номер 1 в световната ранглиста. Тайната е в това да можеш да правиш това, което знаеш, че можеш, тогава, когато най-много ти трябва. Джокович е невероятен играч, но на финала на голям шлем 3 от 5 нервите, умората се борят също толкова, колкото таланта ти. Бях спечелил 8 титли от големия шлем, а той само една и това ми даде увереност. Но неговата игра беше на световно ниво и когато спряха матча отново заради дъжд, това му даде предимство. Той доста рискуваше и му се получаваше, като и аз си казвах, че ако не мога да се върна на следващата точка, ще е на последващата. Той спечели 3 гейма подред и следващия беше много важен. Спечели гейма, изчупих моментума на Джокович, като си върнах импулса за победа. След това изпуснах първия си сервис и изпълнявах втори. През целия турнир сервисът ми беше на много високо ниво и нещо вътре в мен ми каза да рискувам. Послушах го и направих аз. Този аз ми донесе сетбол. Той играеше добре, но аз играех по-добре. Изражението му показваше сякаш увереността му пада и той няма повече идеи. Въпреки това, голямото му оръжие, сервиза, продължи да работи много добре от началото на мача. След това направихме дълго разиграване и аз изкарах късмет. Джокович не можа да повярва и поиска ястребово око. Топката беше вътре с милиметър и изведнъж Championship Point. Шанс за трета титла от големия шлем. Сервирах към бекхенда, разменихме си 6 удара и той изкара топката в аут. Този спорт, като е един от най-добрите и най-вече се надявам като някой, който е смятан за добър човек. Поздравих Ноле и невероятната му. Когато хванах трофея в ръцете си, осъзнах, че направих невъзможното. За този кратък момент бях на върха на света. През 2011 той започва като участва в турнира на Абу Даби и побеждава Роджер Федерер. На четвърт финалите на Australian Open получава контузия и губи мача. След това се завръща в Европа като печели шестата си титла в Барселона, но пък губи от Джокович в Рим. Въпреки това той се завръща на първото място в ранглистата като побеждава Роджер Федерер и печели шестата си титла на Ролан Гарос. На Уимбълдън стига отново до финала, този път срещу световния номер 2 вече Новак Джокович. След като губи третия сет, Рафа губи и мача и Джокович се издига до първото място. Същата година сърби направи невероятен матч и на финала на US Open си отмъщава за случилото се предишната година, като го побеждава в 4-сетов сблъсък. През 2012 година стига до финала на Australian Open и отново е победен от Новак Джокович в 5-сетов матч, дълъг 5 часа и 53 минути. На клей печели 8-та си титла в Монте Карло и 7-та си титла в Барселона. В Мадрид изненадващо губи от Фернандо Фердаско и критикува организаторите за това, че новия клей е син, като казва, че повече няма да играе на техния турнир, ако отново не върнат настилката в червен цвят. Играчи като Джокович също подкрепят Рафа. В Рим печели 6-та си титула срещу Ноле и 3-та си титула за годината. На големия шлем в Париж размазва съперниците си по пътя към финала и се изправя отново срещу Джокович за още един финал. Това отбелязва и първия път, в който двамата съперници са се срещнали в 4 поредни финала от голям шлем. Съответно, това ражда ново съперничество, освен това, което той има с Роджер Федерер. Рафа печели първите два сета, но Джокович взима третия. Мача е спрян заради дъжд и когато е продължен, Надал печели, след като Ноле изпуска матчбол. Това е 7-та му титла във Франция и печелейки я става най-успешният играч в историята на Ролан Гарос. Въпреки това, на Уимбълдън пада на втория рунд и завършва годината под номер 4, като това е първия му път от 8 години насам, в който не е първи или втори на края на годината. През 2013 година се отказва от участието си на Australian Open заради стомашен вирус. Отказването му го изкарва от топ 4 за първи път от 2005 насам.
на американските кортове, печели Indian Wells Masters, като побеждава Федерер и след това Дел Потро на финала. След това в Монте Карло Джокович му взима титулата от миналата година. В Барселона печели 8-я си трофей, като след това взима победата и в Мадрид срещу Вавринка. През май побеждава Роджер Федерер за 7-та си титула в Рим, като това отново го изкачва до номер 4. На големия шлем във Франция побеждава Джокович на полуфинала и Давид Ферер на финала, като чупи рекорда за най-много победи в турнира – 59. Матчът му с Джокович е смятан за един от най-великите матчове на клей, тъй като Надал успява да обърне Джокович с блъсък, продължил 4 часа и 37 минути. На Уимбълдън пък губи за първи път на голям шлем в първия рунд срещу Стив Дарцис, който е под номер 135 в ранглистата тогава. Стига до финала на Chinese Open и след това приключва сезона с финал в Лондон отново срещу Джокович, който губи. 2014 година започва като печели титулата в Катар срещу Гайл Монфис. След това в Австралия побеждава Федерер и достига до третия си финал там. Играе срещу Вавринка, но има проблеми с гърба по време на загрявката и губи мача в 4 сета. На клей губи в Монте Карло и Барселона, но печели 27-та си мастърс титула в Мадрид, след като Кейн Ишикори се отказва в третия сет на финала. На 8 юни побеждава Новак Джокович в финала на Ролан Гарос и печели 9-та си титула в Париж, която е и 5-та поредна. Това изравнява рекорда на Пийт Сампрас с 14 титли от голям шлем. Започва добре Уимбълдън, но четвъртия рунд е отстранен от тогавашния още тинейджър Ник Кирос в 4 сета. След това се контузва в китката и по-късно след турнирите в Китай пропуска остатъка от сезона заради проблеми с апандисита. През 2015 година неговите контузии продължават. В Австралия губи на четвърт финал, а на клей започва като губи в Монте Карло от Джокович. В Барселона губи от Фонини, а в Мадрид от Мъри, като това го изкарва от топ 5 света. След това във Франция губи от Джокович на четвъртфиналите и серията му е прекъсната. На големия шлем в САЩ отново пада срещу Фонини в третия рунд. Това е и първата година от 10 години насам, която той не печели нито един голям турнир. 2016-та започва с Австралия, като губи в първия рунд от Фернандо Фердаско, след което през април печели 28-я си мастър с Монте Карло и 17-я си ATP в Барселона, като печели трофея за 9-ти път. Продължава сезона в Мадрид, но губи от Мъри на полуфинала. На 26 май той става 8-я играч в историята на тениса, който да достигне 200 победи в мачове от големия шлем. Въпреки победата обаче, той е принуден да напусне турнира заради контузия в ръката. Нужно му е по-дълго време, за да се възстанови и пропуска Уимбълдън. На US Open стига до четвъртия рунд, но е победен от Лукас Пуелие в 5 сета. Това е първата година от 2004-та, в която той не успява да стигне до четвърт финал на голям шлем. Нещата не вървят надобре, тъй като контузите му се отразяват на формата и той губи своя ритъм. Въпреки това, през 2017-та той започва с нови сили и стига до финала на Australian Open срещу Роджер Федерер. Матчът продължава над 5 часа и Надал губи финала, като това е първия път, в който той губи от Федерер от 2007 година насам. Близо 10 години. В Европа печели отново в Монте Карло и Барселона, като в Мадрид побеждава Доминик Тим, за да изравни рекорда на Джокович за 3 титли в серия от серията Masters. Във Франция побеждава Стан Вавринка, за да грабне 10-та си титула на Ролан Гарос и първата му титула на големия шлем от 2014 година насам. Постижението му, наричано още Ла Десима, подобно на Реал Мадрид в Шампионската лига, го прави първия играч, който да спечели 10 титли от големия шлем на един и същи турнир, като се изкачва и до второто място за най-много спечелени шлемове 15, задминавайки Пийт Сампрас и оставайки отново под сянката на Роджер Федерер. На Уимбълдън губи в 16-ти на финала срещу Джилес Мюллер. На 21 август си връща първото място на ATP, като печели и третата си US Open титула срещу Кевин Андерсън, който е на финал за първи път. Това е първият път, в който Раф печели два турнира от големия шлем след 2013-та. След това силната му серия продължава и той печели China Open срещу Ник Кирос на финала, а след това побеждава Хай Йонг Чунг във втория кръг на Париж Мастърс и си подсигурява първото място за годината. Така става и първият играч след 30 годишна възраст, който да се изкачи до номер едно мястото. 2018 година пада до номер 2 след 26 седмици на върха, като Федерер го задминава по точки.
в Европа, отново защитава титлата си в Монте Карло и става играча с най-много титли от серията Masters 1000 в историята на тениса. Също така отбелязва и 11-та си титла в Монте Карло и 76-та в кариерата. Изкачва се отново до първото място и печели 11-та си титла в Барселона, побеждавайки и Стефанос Циципас, ставайки първият играч, който да спечели 400 мача на клей и на хард. Победата му отбелязва 20-та ATP 500 титла и го изравнява заедно с Федерер в класацията за най-много ATP 500 титли. Веднага след това той трябваше да защити титлата си в Мадрид и стига до четвъртфиналите, но е победен от Доминик Тим, прекъсвайки серията си от 50 победи на клей. В Рим той печели 8-та си титла и задминава Джон Макенроу за най-много титли в Open ерата. После на Ролан Гарос печели 17-та си титла от големия шлем, като губи само един сет в целия турнир и побеждава Доминик Тим в 3 сета на финала. Тук вече целта му да достигне Роджер Федерер не е чак толкова невъзможна. На Уимбълдън стига до четвърт финалите без да изгуби сет, но след това играе 5 сетов матч срещу Хуан Мартин Дел Потро, който успява да победи. След това се изправя срещу Новак Джокович, който търси първи голям трофей след US Open през 2016. Матчът продължава 5 часа и 17 минути, като се разделя на 2 дена и става вторият най-дълъг полуфинал в историята на Уимбълдън. Джокович побеждава Рафа в 5 сета с 10 на 8. Въпреки това, Надал постига най-доброто си представяне на Уимбълдън от 7 години насам. За финал на сезона печели Роджерс Къп и след това играе за защита на титулата си от US Open. На полуфинала се изправя срещу Дел Потро, но се отказва заради болка в коляното. На 31 октомври той споделя, че няма да може да играе на Париж Мастърс и Джокович става световния номер едно. 2019-та започва Australian Open, като достига петия си финал и това е първия път, в който го прави без да загуби сет. На финала отново срещу Джокович той губи, като печели само 8 гейма. Сезона на клей започва с полуфинал в Монте Карло, където е победен от Фабио Фонини, в Барселона губи от Тим, а в Мадрид губи от Циципас на полуфинала. В Рим обаче печели турнира в 3 сетов матч срещу Джокович. На Ролан Гарос побеждава Федерер на полуфинала, като това е първата им среща от 2011 в турнир и стига до 12-я си финал. В реванш от миналата година с Доминик Тим, Рафа успява. Той успява да го победи в 4 сета и печели рекордната си 12-та титла. С това чупи рекорда на Маргарет Корт за 11 спечелени титли на турнир от големия шлем. На Уимбълдън играе отново брилянтно и стига до полуфинала, където се изправя срещу Роджер Федерер за първи път от знаменития финал през 2008. Този път в 4 сета Роджер се справя. На US Open той губи само един сет към пътя до финала. Той е срещу Даниил Медведев в 5 сета и той успява да го победи, като печели четвъртата си титла в САЩ и общо 19-та от големия шлем, поставяйки го само на една зад Роджер Федерер. Това е петата година, която той завършва като номер едно в световната ранглиста, изравнявайки Джимми Конърс, Федерер и Джокович. През 2020 той помага на Испания да стигне до финал, като губят от Сърбия на ATP Cup. След това играе силен турнир в Австралия, като стига до четвъртфиналите, но губи срещу Доминик Тим. След което печели третата си титла в Мексико, побеждавайки Тейлър Фриц и съвсем наскоро се изигра Ролан Гарос, който беше доста по-различен. Бяха допускани само по 1000 човека на ден в цялата база. Играчите носят маски навсякъде, освен на корта. Топките са по-различни, както и атмосфера на Гарос и общо 20-та от големия шлем. По този начин той изравни рекорда на Роджер Федерер за играч най-много титли от големия шлем. Също така той отбеляза и победа номер 100 в турнира, като е губил само 2 пъти в рамките на 16 години. Той има зад гърба си 28 финала на голям шлем, на 24 години става най-младия играч, който печели 4-те големи шлема и златен медал на Олимпийските игри. Печели 35 титли от серията Masters 1000 и 60 титли на клей. Той държи рекорда за най-дълга победна серия от 81 мача, побеждавайки рекорда на Федерер на трева. Печели 8 поредни пъти турнира в Монте Карло, 9 пъти турнира в Рим и 11 пъти в Барселона.
завършва като световния номер едно 5 пъти и изравнява Конърс, Федерер и Джокович. Той е първият играч, който да завърши като номер едно след 30 годишна възраст и първият играч, който да бъде номер едно в 3 различни десетилетия. Големия Андре Агаси казва, че Надал е най-великия за всички времена заради начина, по който се справя с Федерер, Джокович и Мъри в златната ера на тениса. Той печели един път Австралиан Оупън, два пъти Уимболдън, 4 пъти US Оупън и през 2020-та 20-та си титла от големия шлем и рекорд на 13-та на Ролан Гарос. Общо 86 титли. Общо 209 седмици. Считан за краля на клея и един от най-великите в историята на тенис. Неговото име. Рафаел Надал. Съвсем обикновен човек съм. Такъв, който е направил нещо трудно. Даже много трудно. В повечето си мачове в Париж съм излизал на корта с разбирането, че може да загубя. Поне 75 от всичките ми победи тук бях с тази нагласа. Това е основата на успеха ми. Не приемам нещата за даденост. От професионална гледна точка, Тони е най-важният човек в живота ми. Ако не беше той, дори нямаше да съм тенисист. Не съм от хората, които обичат да дават съвети, но това, което мога да ви кажа е: опитайте се да се обградите с добри хора. Когато сте около добри хора, животът ви е по-щастлив и по-хубав и със сигурност ще станете по-добри хора. Ако искате да постигнете целите си, трябва всеки един ден да работите много усърдно, но и с голяма страст. Можеш да пропуснеш нещо технически, но аз мразя да пропускам ментално. Голяма чест е за мен да споделям този рекорд с Роджер. И след цялото това съперничество, което имахме през годините, е невероятно да сме равни с по 20 титли. Но ние все още играем. Разбира се, нашите кариери няма да продължат още 10 години, но като му дойде времето, ще му мислим. За сега, просто ще продължавам да играя, да се забавлявам и да давам всичко от себе си. Рафа открива и спортен център Рафаел Надал в родния си град Манакор. Също така, когато не е на турнир, той тренира там. Вътре е ядрото на неговата академия, заедно с 26 тенис корта, клиника, фитнес център и спа, музея на Надал и стаи за децата. Той създава и своя фондация, която официално представя през 2008 година, като казва, че това е началото на неговото бъдеще, когато се откаже от тениса. Също така е дарил милиони за благотворителност през годините и организирал благотворителни събития, за да помага на различни хора по света. В личен план е заедно с приятелката си Мария Франциска от 2005 година насам, за която се ожени през октомври 2019. Великото му съперничество с Роджер Федерер продължава, като двамата играят един срещу друг от 2004 година насам, като са единствените двама, които да са завършвали 4 поредни години на върха. Те са играли общо 40 пъти, като Надал води 24 на 16 победи за Федерер и 10 на 4 в турнирите от големия шлем. 24 от мачовете им са били на финал на турнир, включително 9 турнира от големия шлем, като Рафа е единственият играч, който е побеждавал Федерер на голям шлем на 3 различни повърхности. Другото му голямо съперничество е с Новак Джокович, което е също невероятно. Двамата са играли общо 56 пъти и Надал води в битките за голям шлем с 10 на 6, но изостава в общите мачове с 27 на 29 победи за Джокович. На клей Рафа води 18 на 7, а на хард Нолес 20 на 7. Интересното е, че на трева са равни, 2 на 2. Двамата са играли рекордно 13 пъти на финали от сериите Мастърс. Наскоро кралят на клея получи и кралски орден за заслуги в областта на спорта. Наградата е най-висша, която се дава в Испания за спортни постижения. Преди Надал орденът е връчван на Андре Синиеста, Икер Касиас, Шави и други. Какво следва за Рафа Надал от тук и дали ще успее да стане играчът с най-много титли от големия шлем? Само времето ще покаже. Thank you.
Това беше историята на една истинска легенда на тениса, която съм истински благодарен, че мога да наблюдавам все още, докато не се е отказал и мога да се наслаждавам на неговата игра. Въпреки това, не мога да не ви попитам кой е вашия любим тенисист, като ви препоръчвам да не ги сравняваме, а просто наистина се наслаждаваме, докато все още играят няколко годинки. За мен беше истинско удоволствие да ви разкажа и представя историята на един титан в тениса и да вдъхновя и мотивирам както себе си, така и всички вас да се стараем повече в това, което правим и наистина да не се отказваме до край. Абонирайте се за канала, споделете с вашите приятели, натиснете камбанката, благодаря ви, че изгледахте видеото до края и както винаги, до следващия път!